capito che voi siete si dov'è le scene a come un po' scurito di voi tanto che la vostra vita adesso ci te volete si dov'è le scene a come un po' scurito di voi pensa se con tuo te ci te se la recente si dov'è le scene duhovnite čakam gospoda duhovnite ti čakam gospoda ponete li budnja sin когато дойде на себе си и сиреч, започва да става духовен и насъкото му е, прибира се от дома. Духовните винаги ще се свързвам с дома на Господа. Не си позволявайте тази лоша услуга да предизвикате Бог, да ви отнеме всичко, за да може отново да се върне при Бога. Бог не иска да ти го отнеме, но ако не се наложи, ще го направи. Колко от вашето поколение иска да чуя
Bye.
caminos, amigos.